Продължаваме от студиото на предаването Отделници. Сега на скайп линията е господин Константин Бачийски. Добър вечер. Добър вечер на вас. Да кажа на нашите зрители, зампредседател на Средна европейска класа партията, общински съветник в град Бургас. И господин Бачийски, за Бургас знаем, че витрината на ГЕРБ. Как оценявате изборните резултати от вчерашния ден там? Ами, така съвсем очаквано. Има намаляне на гласовете на ГЕРБ, тъй като така хората вече се поумориха малко от не само от управлението на ГЕРБ, ами по-скоро от задкулисието, което подкрепя и създава това управление. Така че съвсем нормално е техните резултати да са по-ниски, отколкото на предните избори. Така че за мен нещата се движат в съвсем естествен път. Аз искам да припомня на нашите зрители, че имаше една подписка срещу вас, която се оказа, че така е доста неистинска. Става въпрос за Ремец. А, точно. Ето, това е... Да, да, абсолютно е така. Когато един човек пречи много на налите, почват да го атакуват, обаче не могат да намерят с какво, работите се скълъпват. Така се оказа, че една подписка уж срещу моята личност се оказа създадена от ръководството на ГЕРБ Бургас, когато бяхме на място да видим каква е тази подписка срещу мен. Защо? И се оказа, че просто ръководството на ГЕРБ Бургас било възложило за да има нещо с какво да му атакуват, след като направихме, заснехме хората, че те казали, нямаме нищо общо, нищо против срещу вас. Ние реално бяхме подведени тук от структурите на ГЕРБ и се оказа, че те се разписват уж да спасят равнет за това, което се боря и аз, а пък те се внася в общинския съвет срещу мен, нали, срещу човека, който се бори за спасяването на равнет. Работите лъснаха и то се оказа, че не с бели конци, ми то без конци с щита работата, така че да. Нормално е, но местният лидер на ГЕРБ беше казал много интересни думи. Той каза, ами, щом правят такива мероприятия срещу вас, значи се страхува, това може само да ви радва. Аз не знам, дали, не съм сигурен дали това нещо ме радва, по-скоро то е показателно, нали, че когато човек си върши работа, отстоява позициите си, има с куража да го прави, разбира се, нали, се опитват съответно да го атакуват. Най-интересното е, че ако не могат да намерят нещо реално, почват чисто ченгиджийски методи да правят. Така че аз много битки съм изнесъл на гърба си, така че не се притеснявам. Както знаете... Имаше една акция... Помните ли, стига безобразие, ние сме говорили с вас за нея, ваша лична? Той имаше няколко акции под наслов стига безобразие. Първата беше през 2018 с незаконната продажа на единствената общинска болница в мен, родник, където се продаде болницата без търг и без конкурс на цена 1,5 милиона под данъчната оценка в нарушение на закона. Това беше първата акция стига безобразие. Втората беше за Росенец, много преди дебаркирането на Христо Иванов около Росенец. Тя почна няколко месеца по-рано. Ние поведахме там съдебни битки и така нататък. Дори във времето, когато тяхните членове в Общинския съвет гласуваха за данъчната на пътя, ние се борихме против това нещо. Нали, тогава бяхме тръгнали под наслов стига безобразие 2. За съжаление, началото, с изключение на вас и още няколко по-малки медии, никой от големите медии не искаше да отразява този казус. Но ние не се предадахме. Ние продължихме да се борим. Съвсем скоро имаше дело, може би преди около 2 седмици, на което пак поредното дело за пътя за Росенец, тъй като сагата те не е приключила. Сагата там е доста дълга. Борбата за Росенец не е да дойде някой да се снима 2 пъти и да се отиде. Нали, ние сме местни хора, работим постоянно, почти всяка седмица правим нещо свързано с отстояването на Росенец и ще продължим да го правим. Това е по делата и обикновено ходим и ние.
Така че доста инициативи имаме, доста инициативи имаме в които работим, нали, под наслов стига безобразия. Но... А само да се върна... Да, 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 слушам, да, слушам. Само да се върна на изборите в България, защото конкретно за Бургас, за ГЕРБ, да, тя е витрината на ГЕРБ, но аз винаги съм казал, че тя е една много лъскава витрина, но ГЕРБ е един, като лъскава ябълка, която обаче вътре, т.е. ръководството на ГЕРБ Бургас вътре е прогнило, т.е. лъскава ябълка, която е прогнила, да, това е витрината на Бургас, един много красив, но обезлюдяващ се град. Хората вече го разбраха леко-полеко и то е съвсем естествено, че тяхните резултати паднаха от 70 хиляди на около 44, т.е. горе-долу с около 35-40% по-малко гласоподаватели. Така че за мен нещата са съвсем очаквани. А господин Бачийски, 2017 и сега 2021, вие бяхте на изборите в Република Турция за българския парламент. Вашите впечатления тогава и сега припокриват ли се с нещата, които стават в нашите секции? Ами, през 2017 беше, така да се каже, аз ли, в кавички го казвам така, с усмивка, първото българско въстание относно изборите в Турция. Сега, 2021, му казвам второто българско въстание, защото то реално за да отиде човек да се противопостави при положение, че там обикновено гласовете в голямата си част те са организирани. До голяма степен и държавата застава за определени политически субекти. И е доста трудно някой да направи каквото и да е било. През 2017 година ние отидахме по време на военно положение, когато всеки един човек можеше да бъде задържан за 30 дена без обвинение, т.е. някакъв в България 24 часа за 30 дена, ние отидахме, аз и още 88 души, т.е. 89 души, отидахме в Турция, за да отстояваме българския закон и българските интереси, за да може да ограничим влиянието на чужда държава в българския парламент. Тогава за първ път видяхме какви манипулации се случват. Т.е. за първ път видяхме на живо, тъй като аз 20 години гледам по новините, как почти всеки път се говори едно и също, как има манипулации, как се участват, как се очаква да има злоупотреби. Така 2017 година, 2-3 месеца преди изборите, стоях и гледах пак така телевизия и си казаха, защо да никой не прави нещо по въпроса, защо аз да не взема пък да направя нещо. И така споделих тази идея с няколко мои съмишленици, които казаха, да, дайте да го направим, ще отидем. Оказва се обаче, че да създадем чета, образно казано в кавички пак отново, е много трудно нещо, защото много хора, които са патриотично настроени или защото, които имат желание да правят нещо за държавата си, поне на думи или във Фейсбук, когато опре до реални действия, се оказват, че не са толкова... не са толкова готови реално. Ние тогава за около 2 месеца, аз бях съделил около 2 месеца, проект подготовка от около 500 човека, едва 88 се съгласиха да дойдат, т.е. от 10 човека около 2 се съгласяваха да дойдат, повечето отказаха по най-различни причини. Някои казаха, че работят, аз казвам, но той неделя изборите, каква работа, други се признаваха, че просто ги е страх и така нататък, но няма значение, оказа, че е много трудно да направим тази организация, но все пак ние се организирахме, отидахме във всяка една секция, за да спрем тези измами, които са, за да защитим българския закон и да съблюдаваме спазването на българския закон, да защитим българските интереси. Примери много, в една, да, даваме пример, там където имахме по един човек, беше по-трудно. Мога да ви кажа, че в една цитница Чаргевзе беше човек, излиза, връща се 10:30 сутринта за малко, връща се сетите, вижда как слагат бюлетини, хакат бюлетини вътре останалите членове, без да имат съответно тези хора там. Настава сблъсък, конфликт и хората му каза там, той каза, стига да ни правите таки работи, това е незаконно. Тя му каза, ти много не да знаеш, че от вечера може да не се прибереш в България. Между другото, и сега имаше на много места такива реплики. Нали, смисъл, това бяха от по
част от заплахите, нали, смисъл. Да. Но така или иначе, така или иначе, ние отстояхме, не се поддавахме, не се огънахме тогава, не се огънахме и сега. Ние видяхме, господин Бачийски, ние видяхме едни огромни опашки, които едва ли ще могат всички хора да гласуват. Вие попаднахте на интересен казус. Аз ще ви помоля да го разкажете на нашите зрители, защото това, според мен, не би трябвало да се случва, особено на българите, които живеят и работят с българско гражданство, които имат в Истанбул. Те не заслужават това нещо. Да, само преди да отида в казуса, т.е. жалкото е, че тези хора, които стоят по тези опашки, голямата си част са принудени или са организирани да отидат да гласуват. Аз съм си говорил с много хора там, чисто човешки, питам ги за кой ще гласуват. Те ми казват номера, но дори не знаят кой стои зад този номер. Викам, а знаете ли коя е партията? Много тях ми казват, ми не знаем, викам, защото защо гласувате за тях? Ами, така ни казаха, така трябва. Много от хората идват там от местни организатори или такива отговорници, образно казвам, литатори, които ги карат и им казват какво да правят. Тоест, голямата си част от тези хора наистина нямат представа за кой гласуват реално. И се оказва, че тяхния глас определя до някаква степен на къде да върви България. Това е жалкото. Когато един човек взима информиран избор, знае, интересува се какво става, най-защо гласува за този човек, аз го разбирам. Но когато тези хора гласуват и то по начин, по който... И то т.е. гласуват без да знаят за кого, само защото са под някакво влияние, това е жалко. Нали? Смисъл, това нямат свобода на избора. Аз съм изпадал в абсурдни ситуации, хората казват, не трябва да отидем, защото значи, да гласуваме, защото ако не вече не сме гласували, ще имат последствия. Нали? Тоест, това, което ние се опитваме в България да спрем, да има такъв организиран вод по една или друга причина под някакво влияние, там в Турция, така аз лично съм го виждал много пъти, много от тези хора не могат да пишат на български, но по-големият проблем е, че даже не говорят български. Особено младото поколение под 30 години и възрастните над 70, даже много от тях не говорят български. Аз съм се... Нали, питали съм на английски, какво трябва да правят с тази декларация, нали, за която ще стане въпрос след малко за този казус. Тъй като това е един от основните елементи на гласуването в чужбина, в която... Няма такива избирателни списъци, хората по адрес на регистрация не се върват както в България. Един човек може да отиде да гласува в абсолютно всяка една секция, колкото време има, за колкото време има, може да отколи толкова секции. Единственото, което го ограничава, е това, че подписва една декларация, че не е гласувал на друго място. Да. Съответно, обаче, ако този човек не е попълнил тази декларация, той няма да носи никаква отговорност. А в Турция, тъй като голяма част от хората, както казах, не само не пишат на български, но даже не говорят български, нали, или се затрудняват, или не могат да попълнят тази декларация. Затова тези декларации се правят от такива местни тартори или организатори, които през това време, докато пишат декларацията, я попълват, даже някъде я подписват други хора, и съответно им казвате за кой да гласуват. Тоест, това е част от организацията на вода. Затова ние много искахме, много голямо желание имаме да се спазва българския закон, в който според член 223 е абсолютно забранено и предварителното раздаване на изборни книжа и материали. Според член 224 от изборния кодекс се забранява изнасянето на изборни книжа и материали извън изборното помещение. Само, че това не се харесва според мен на ДПС. Те всякак се опитват да прокарат така вратички, дали в закона, дали по други начини, тази декларация да се подписва извън изборното помещение, така че да може да се подготвя от тези хора, за които говорихме по-рано, да може да контролират хората как и по какъв начин гласуват. И се бяха опитали да добавят
че тази декларация може да бъде попълвана и отвън извън изборното помещение, нищо, че тя е част от изборните книжа. Всяка година ЦИК определя с решение, кои са изборните книжа. Тази година решението е 1954 от 26 януари, в която се казва, че тази декларация е част от изборните книжа, съответно те не би могла да се изнася. А нещо повече, член 33 алинея 2 от същия избирателен, от избирателен кодекс казва, че тази, когато човек попълни тази декларация, тя се прилага като неразделна част от съответно от избирателния списък. Тоест, тя не само е изборна книга, но тя е неразделна част от избирателните списъци, които пък са забранени за изнасяне. В методологията за изборите в чужбина се бяха пробвали да прокарат тази декларация да се подписва. За моя най-голяма радост имаше така съпротива и това нещо не можа да мине. Но моята най-голяма изненада е, когато отидах в Истанбул, в Генералното консулство, и почнахме да говорим, че на другия ден ще имаме избор, имаме представители към мъдка по тези секции. Най-интересно беше, че консула, генералният консул ми каза, ми ние имаме от външно министерство имаме разпореждане, тази декларация се попълва отвън, а само да се подписва вътре. И аз казах, ма то това нещо отпадна от методологията, то трябва да бъде вътре, няма как да е вънка. Те казаха ми, не знаем, имаме тук на страницата на външно министерство е направена като новина, нали смисъл, и някакви указания. Да. Направихме проверка. Аз звънях във външно министерство, говорих там с главния секретар, за да разбера на база на какво са издали такива указания. Тяхният мотив беше, че тези указания са изнесени на база на писмо от ЦИК. Погледнах писмото от ЦИК, то беше от дата 30, а най-интересното беше, че указанията бяха от дата 23 март, а пък писмото, което е получено от ЦИК е на 30 март. Тоест, излиза, че външно министерство е знаело една седмица по-рано, че ще получи такова писмо, нали, което е, нали, абсурдно, казвам го чисто иронично. Да. Тоест, явно не само Централната избирателна комисия, но и други български институции се опитват да подпомогнат изцяло изборния процес. За мен най-вече в Турция, тъй като в Западна Европа и защо в Штатите, обикновено там нашите съграждани са достатъчно грамотни, така че да могат да се напишат името на български и данните от личната карта или там паспорта и да се подпишат, т.е. не би трябвало да затрудни никой. Но обикновено проблем с попълването на тези декларации има основно в нашата южна съседка. Така че аз лично видях как външно министерство се опитва до голяма степен да подпомогне този процес. Когато се открих разликата, че тази инструкция от външно министерство е написана една седмица преди издаването на самото писмо от ЦИК, и когато видях, че писмото от ЦИК няма никаква конкретика, че декларацията може да бъде подписана отвънка, изведнъж външно министерство се махна тези указания, т.е. промени указанията. Това е изречение, че може да бъде подписвана отвънка, отпадна. Тоест, само заради това, че ми разкрихме тази информация. Когато аз не бях отишъл на място, но се бях информирал, че има такива указания, които противоречат, според мен, на изборния кодекс, защото на българския закон, нямаше да може да се противопоставим. Както и да е. Въведахме нещата в ред. Изборният ден почна, разбира се, с много проблеми. Почти навсякъде имаше проблеми, свързани с гласуването, но ние навсякъде имахме наши представители, които следяха за спазването на закона. Да. Аз ги казвам, така им казвам, български, съвременните български опълченци, нали, съвременните български въстаници, които отидаха в чужда държава, въпреки риска, въпреки заплахите, почти навсякъде получаваха, почти на всяка, където имаше напрежение, те бяха свързани с заплахи, вербални. В предния път имаше и физическа саморазправа с част от всички. Господин Бачийски, мислите ли, че всичко това, за което разказахте, нарочно ви изслушахме, ще бъде преодоляно при следващи избори, които, както се очертава от много анализи и коментари, няма да бъдат в много далечно бъдеще?
как ще бъдат следващите избори, зависи как кой управлява България, т.е. и кой защитава интересите на България, тъй като голяма част от тези нередности стават за мен с подкрепата на и с затварянето на очите на българската държава, тъй като сега няма как всички знаят, че ДПС е участвал фактор в българската политика през последните 20 години, поне 20 години, да не казваме повече. И много от управляващите последните години нямат куража да се противопоставят. Тоест, дали имат някакви зависимости или просто ги е страх да се противопоставят на определени нередности, предпочитат се затворят очите. Аз лично не мога да съм сигурен. Но голяма част от тези нередности стават с подкрепата на държавата. Тоест, дали тези нередности ще продължават да се повтарят, зависи до голяма степен от хората, които са в парламента и правителството, евентуално, което би се съставило. Но така или иначе, когато ние сме там и спазваме закона, се вижда, че рязко намалят тези безобразия и рязко намалят и гласовете, които са в Турция. Вие знаете, че преди години от Турция идваха 70, 80 до 100 хиляди гласа. Сега имаме абсолютен, т.е. най-малкото влияние или най-малкият брой гласоподаватели, но той е реален. Имаме около 20 хиляди души, които са гласували за Турция, спрямо няколко пъти повече през предходните избори. Нали? Това нещо може лесно да се види. Но няма как, аз лично да ви кажа, спомнеш, бях там и гласувах там, на мен лично ми отне още две минути да си попълна, нали, да направя цялата процедура, попълна декларацията, да се впиша, да гласувам, да се върна. Един избор на ден е 13 часа, от 7 сутринта до 8 вечерта е 13 часа. И няма как, това са около 780 минути, т.е. дори не две, дори една минута само да отнема гласуването, няма как да минат повече от 780 човек. Нали? Тоест, невъзможно да минават 2000-2500, че и повече, които протокол имаше в годините преди ние да отидем на място да следим изборния процес. Много от почти всички партии в изборите говорят, почти всички партии от българския политически небосклон говорят за честни избори, но никой друг, нали, не отиде в Турция, за да види честността на каква честност е, защото има ли честност при изборите там. Но аз се радвам, че успявам да намирам все повече съмишленици, които да са готови да направят дори с за саможертва да отидат там и да защитават българските интереси. Така че втори път сме там, т.е. 2017, сега е втори път е 2021. Ако има нови избори, ние отново ще сме там и ще се борим за да опазим и да има честен вот. Благодаря ви, господин Бачийски. Благодаря ви. Ще ви поканим в студиото, когато сте тук в София, защото имаме нужда от такива разговори от такива хора като вас, които да защитават българските интереси не само тук, но и извън територията на страната. Благодаря ви още веднъж за включване. И аз благодаря. Искам да благодаря на всички доброволци, които се включиха в тази кампания, които имаха смелостта и достойността да защитат български интерес. Благодаря. И аз ви благодаря. Сега, преди да се разделим, да ви съобща и междинните резултати към 18 часа при обработени 92,95% от протоколите на ГЕРБ, от протоколите на Централната избирателна комисия, извинете. Те показват, че ГЕРБ води с 26,2%. Има такъв народ, са втори с 17,90%. БСП са трети с 14,99% от гласовете, следвани от ДПС с 9,94%. Пети остават Демократична България 9,69%.
Изправи се мутри вън с 4,81. ВМРО до този момент събра 3,65, БНО 3,1% и партия Възраждане 2,51% от гласовете. Както ви казахме преди малко, обработени са и 100% от протоколите в чужбина. Най-много гласове зад граница е получила партията Има такъв народ. 30,61. Втори са Демократи за Демократична България с 17,77%. Трети се нареждат Движението за права и свободи 8,71. Възраждане 7,38. БСП 6,50 и 4,22%. Изправи се мутри вън. Това показват резултатите. Последните данни от агенция Галъп при 100% паралелно преброяване, но това е само на агенция Галъп. Първите две места победител е коалиция ГЕРБ СДС, където според тях малко пада процента на 25,2, а второ място остава с Има такъв народ 17,5% от гласовете. Партията на Слави Трифонов е увеличила преднината си пред третия в класацията БСП. За социалистите са пуснали бюлетини според последните изследвания не 14,99, а 15,2% от избирателите. И веднага след тях е ДПС, където вече са с 11%. Така изглежда челната четворка и следващите под тях вече вървят под 4%. Така че очертава се един шарен парламент 45-ти на Република България. С това днешното ни предаване завършва. Благодаря ви, че бяхте заедно с нас. От името на екипа ви желая лека и спокойна вечер. До утре, точно в 16 часа.